Да направим секс чек с шурчек. Къде не бихте правили секс? В спалнята на родителите ви, в асансьор или на сватба? В спалнята на родителите ми, разбира се. Как го предпочитате? На тъмно или на светло? На тъмно. Винаги сте искали да правите секс на плажа, в тоалетната на заведение или в колата? И трите ги чеквам. Кое е по-лошо? Скъсани чорапи, лош дъх или да споменат името на бившата? И трите. Коя емотиконка описва най-добре последното ви сексуално преживяване? Първата. Коя част от тялото смятате за най-сексапилна? Дупе, устни или ръце? Всеки път е индивидуално. Аз харесвам и дупе, и устни, и ръце, и гърди, и корем, и всичко, но при всеки си е индивидуално. Перфектното секс изпълнение за вас е бавно и чувствено, грубо и бързо или дълго с предварителна игра? И трите. Пак зависи от момента и периода. Обичате ли да сменяте много пози или го правите основно в една? Не обичам еднообразието. Това ли беше?